Почнахме ние Science. Когато го почнахме, бяхме студенти в Американския университет. Намерихме първи клиент, трябваше да почнем да работим за тях. В този момент това, че университетът ни предостави безвъзмездно да използваме компютърните зали, технологията и всичко останало, ни позволи да започнем, иначе ние просто нямаше да може да го направим. Може би една добра роля за тези лаборатории е просто да станат един вид, да свалят допълнително разходите за това да се започне някакъв нов бизнес. Да дадат възможност на хората да го направят. Васко, къде се случва науката? Науката в университетите се случва или може да се случва и в компаниите? Може ли, или къде е мястото на науката и нейното приложение? Аз искам малко да добавя първо към предния въпрос само едно допълнение. Ние имаме една малко по-различна форма на интеракция с университета и с Софийския университет конкретно. Имаме колега, който преподава там предмет, който е много свързан с нашата дейност. Тоест един вид той преподава на студентите, учи ги и после тези студенти имат тези знания, с които може по-лесно един ден да започнат работа при нас, нали, което е двустранно взаимодействие, но не под формата на лабораторията, тъй като аз мисля, че лабораторията може да се създаде от някоя по-голяма, по-силна компания. Тоест лабораторията изисква много инвестиции, не само като пари, но и като време и хора, нали, като ресурси като цяло. Нали. Това е към предна точка. Аз имам един такъв коментар и може би тема за дискусия. И тя е... Аз смятам, че програмите по предприемачество малко или много са на неправилното място. Те не са в икономическия университет мястото или изобщо в хуманитарните. Според мен там, където те трябва да бъдат, там, където имат технология. Защото мога да кажа, най-добрите компании, в които ние сме инвестирали и които успяват да направят финансиране навън и изобщо решават наистина тежки технологични проблеми. Това са хора с технически бекграунд, с страхотно бизнес мислене и с страхотен опит в тая посока. Тоест, това, което смятам, според мен, че трябва да се случи, да има курсове по предприемачество в техническите университети, в медицинските университети, защото някой ще отрече ли, че освен education, нали, образованието, което се пресича с технологиите и трябва да бъде променено, някой ще отрече ли, че healthcare, здравеопазването е такава тема. Entertainment при вас, това, което вие правите. Изобщо, мисълта ми, споделяте ли моята теза, че трябва да има такива курсове в тези университети, в техническите, в там, където са техничари, изобщо такива специалисти в конкретните области? Абсолютно. Значи, аз като студент помня, че имахме някакви курсове, такива икономически, но според мен те въобще не се наблягаше на тях, като че ли това, че съм учил в технически университет, не означава, че трябва да учим такива неща. Нали? Едва ли не това ми беше заложено на мен. И този курс беше много така слаб по това, което се сещам. Според мен наистина много трябва да се наблегне и да се модернизира програмата и това, което се преподава специално по това направление. Специално за техническите университети и тези свързани с техника, нали, които са различни. Заповядайте. Да, Анелия Перхот, ръководител съм на фирма за разработка на интегрални схеми във Варна. Вие ползвали ли сте финансирането по 7-ма рамкова програма европейското или имате ли планове за ползване на европейски кофинансиране по Horizon 2020? За кого? Към кого е въпроса? Към панелистите. Някой ползвал ли? Не и не смятам. На няколко пъти тръгнахме да съставяме проект и всички предприемачи и хора, които по някакъв начин разбирам като ментор, ми казаха: ти си луд, не го прави. Просто защото това убива бизнеса ти с две неща. Първо, това са едни пари, цитирам тук, може всеки да намери своите отговори. Вика, това са едни пари, които ще ти изкриват пазара. Тоест ти ги получаваш, за да можеш да плащаш едни заплати, които не изкарват твоите хора, т.е. това не ти дава възможност да изградиш по-добър продукт. Това е нещо, което аз получавам като обратна връзка. И второ, бюрокрацията ще те съсипе, защото това са хора, които са минали и които един такъв проект ги задържа около 3 години. И затова
това е обратната връзка, която аз съм получил от всички около мене. Ако може аз да дам едно по-нюансирано мнение. Значи, принципно ние всички като предприемачи взимаме някакви пари, които ни идват от клиенти. Предимството на това на европейските грантове е, че за разлика от висите, те не ни взимат проценти от фирмата. Една фирма има само 100% за раздаване, след което вече няма какво да раздава. Ние гледахме няколко програми по 7-та рамкова програма. Впечатлението ми беше, че процесът е много тежък и бюрократичен и един стартъп няма време да чака година или две. При нас всичко се случва в рамките на седмици и месеци. Има големи обещания сега за Horizon 2020, че ще бъде много по-бърз процес и ние смятаме поне да погледнем и да пробваме, защото в крайна краща това са пари, които не са обвързани с взимане на проценти, но това ще го направим с известно количество страх и внимание, да не би да направим нещо, което после да ни струва много. Значи искам да кажа тук моя поглед на това нещо и то е следния. Имаме един чудесен пример за публично-частно партньорство, който е инициативата Джереми, която в последните така проявления резултира в създаването на тези венчър фондове, какъвто е и нашия Launch Hub. Всъщност, какво е хубавото, че по един много прозрачен начин, с вкарването на хора, които наистина имат истински опит и експертиза и не са политически зависими, какъвто е Европейския инвестиционен фонд, всъщност държавни средства се дават под частен мениджмънт, за да могат да бъдат инвестирани по прозрачен начин в такива компании, които могат да направят голяма разлика. Нали, компании, които имат потенциал да излязат навън и да направят наистина нещо голямо. И аз само за пример, тук една статистика ще дам, не знам на другите фондове статистиките, но мога да кажа за нас, ние за една година сме инвестирали 2 милиона евро и в момента имаме 3 милиона евро от коинвеститори или следващи инвеститори след нас. Тоест, само с 2 милиона ние сме успели за една година компаниите, в които сме инвестирали, да направят 3 милиона допълнителни инвестиции. От колко души на колко вие се увеличихте? Бяхте двама? Ние в момента сме, зависи как ги броиш, 7-8 фултайм. Добре, значи от двама души те са 7-8. Администрацията, когато говорим за администрацията, целта на администрацията, задачата на администрацията е да събира данъци и да създава работни места. Ето един чудесен начин, по който тя е успяла това нещо да го направи. Жодо Шарков искаше нещо. Сигурно ви писна да ме слушате. Георги Шарков съм, пак Европейски софтуер институт. Искам да върна разговора малко там, където Любо май се опита да го закара, защото чухме прекрасни неща за механизмите. Значи всеки сам някак си е намерил пътя, обикновено без европейски фондове или други бюрократични спънки, нали, да прави бизнес. И тук имаме доста успешни хора. Въпросът е какво правим с идеите? Откъде идват идеите? Къде се раждат идеите? Това, което разбирам, значи, ако говорим за иновации, или за някакви нови супер решения, с които да бъдем много успешни. Нека да бъда леко циничен и безкрайно, краен, екстремален. Няма как нещо да работи, за което няма една формула, за което няма някакъв механизъм, за което няма някаква зависимост. Тоест нещо гениално. Някаква теория, нещо да се е случило. Нали, теория, която работи в практиката, нали, изключение. Значи това нещо не се ражда от въздуха. Ако следваме модата, фешена, нали, апликейшени, разни геймове и така нататък, всички правим социални мрежи, виждаме доста предприемачески предложения, които, повярвайте ми, малък шанс имат да работят. Значи хиляди или милиони хора работят в тая посока. Трябва супер гениални да сме. А може би изпускаме доста неща, така наречените изобретатели. Миналата седмица имаше нощ на учените, доста интересни неща. Видяхме това, което Любо каза, в технологично и в теоретично даже отношение имаме доста силни хора. Никой не ги бута към предприемачество тях. Или ги оставяме някакси настрани. Значи изпускаме нещо много, според мен. И второ, само малък коментар. Значи, курс по предприемачество за мен е нещо като оксиморон. Значи, предприемачеството е среда, иновативността. Курс по иновативност. Как ще направим курс? Значи, това е нещо, което го постигаме с други средства, с други курсове. Yes.